Здравейте, аз съм Шарохекс и добре дошли в днешният епизод на House Flipper. Днес, хора, ще довършим къщата за милиони. Останаха ни само 2-3 стаи, които трябва да довършим и сме готови. Разбира се, вие, ако искате още на House Flipper, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Да ви напомня, че ако търсите ефтини игри, може да пазарувате от G2A, като линк към техният сайт ще откриете долу в описанието. И нещо, което предполагам ви интересува, е, че днес в 16.00 съм нажила Facebook страницата ми, като ще има доста ролплей, така че ако ви се гледа, може да наминете. А сега да се мятаме към къщата и продължаваме. Погледнете как изглеждаше, когато се взех с задачата да я оправя. И ето как изглежда сега. Като единствен проблем е, че не мога да махна тревата и ще си остане толкова висока, колкото е в момента. Все едно сме в джунглата, но какво да се прави? Ако сте забравили какво сме оправили до момента, това е холът. Ето я кухнята. Тук какво имаше? Аха, баня. Това е килер. О! Най-накрая ще ми позволи и да оправя стълбите. Я да видим ето така. Мисля, че добре си пасва с обстановката. Така, и на нас ни остана ето тази стая с тази баня. И това нямам идея какво ще бъде. Само да надникна. Аха, гардеробна. Окей. За стените искат ето тези екзотични панели. Я да видим сега как ще ги наредя. Уха. Добре. Искат ми 25 такива. Добре. Щом сте казали, изпълнявам. 20 заминаха. Може би ще сложа малко повече от 25. Все пак искам да го направя хубаво, не просто да отбия номер. Така. Даваме това. И останалите трябва да бъдат поедисани в бяло. Да. Полът е много странен, който са ми дали. Ау, ще имаме ли 50 стени обаче? Май не. Играта си прави бавки с мен. И сега ми го дава недовършено. Ах, стои ми изрязано обаче. Чакайте малко, имам друга идея. Само пак да не ви покаже за бялото. Моля ти се, не дей. Последно? Добре, готово, супер. Направихме го. Ето така. Подът трябва да бъде такъв. Много странно. Дайте да сложа вратата, че така ме дразни. То даже и врата нямам. Както идея. Леглото да изберем. Вау! Мама мия! Матрака по-светъл. Добре. Това ми харесва. Възглавничките. Ето така. Опа, ето тук. Жалко, че играта ме принуди да ги премести ето насам. Защото ако сложа на тези две стени, ти ми каже, че не е довършено. Но нищо да е. Пак ще го напаснем. Имаме телевизор на стената, който трябва да бъде поставен ето тук. Няма къде друга да иначе. Пък заради това тук високото няма как да го поставя на прозореца леглото. За жалост. След което имаме две такива, които искам да ги пасна по цветове с леглото. Ето така. О, това ще стане много яко. Тъй като май нямаме шкаф под телевизора един голям, ще сложа два един до друг, ето така. После имаме... Ау! Нощни лампи.
Явно това са нощни шкафчета и за да има къде да поставя тези лампи, трябва да ги поставя ето така. За жалост. Опаля. Може да купим допълнителен шкаф там. Супер стана. Имаме това. Опет тук. В зелено. А, има ли сме врата? Мислях, че нямаме. На този етаж как са вратите? Черни с стъкло. Опаля, готово. Окей. Това със сигурност няма да бъде лампата. Два ето такива. Аз не виждам разлика. Тези обаче не са ли много ниски? Нинам. Но светят много добре. Ето така, супер. Остана банята и гардеробната. Пак ли имаме две стени? Това е за земята. Ето така. И имаме да направим комбинация от тези двете. Тогледам ще ми позволи и само съседните да го направя, което е добре. Ох, най-после го завърших. Така. Сега имаме адски много неща за купуване. Имаме вана, имаме душ кабина, две мивки, туалетна. Леле. Да, бюджетът ще свърши, супер. Аз не съм купувал допълнителни неща. Защо бюджета ще свърши? Това си е проблем на човека. Душчето от тази страна. Къщата по принцип ще стане топ направо. Само тук като се къпят и всичко е стъклено. Малко ще се вижда всичко, ама... Както си преценят. Туалетната да сложа. Ето така, по-насам. Да я отворим. Тук двете мивки. Модерна работа. Така, сега две огледала. Кърпи. Тока кафявото изглежда най-добре тука. Ама с стените пък не се връзва. Ето така. Ето тук го поставям. Имаме кърпа за мивката. Ето така. Това е за туалетна хартия. Ето тук. То хубаво са го добавили, обаче гейте колко криво ще се сложи зад коритото. Проблемите на модерните мивки. Гледайте са и сапуна. Окей. Ето така. Лампа. Тази трябва да я махна само. Опаля. Супер. И вратата. Така ли не, че всичко ще бъде от стъкло? Те имат тук гигантски прозорци от към съседите, пък какво пречи за вътрешна врата да бъде със стъкло? Нищо. Все пак стана много яка. Я да видим и килерчето. Махаме лампата. За пот искат същият като в стаята, което е добре. Няма да се различава. За стени искат тези панели. Добре. Тук ще стане много кафяво положението. Аха, 12 000, ако е свършване на бюджета, окей. Без проблеми ще направим абсолютно всичко за тия пари. Олелей. Видях, че имаме и един ъглов. Така че да видим дали така ще станат нещата сега. О, те са били два ъглови.
Чакайте, че това изобщо не ми харесва. Ай така, още малко навътре да го блъснем. Тук е едно столче на входа. Две лампички. Опаля. Пускаме. И... Аха, гардеробни врати. Специални... О, супер! Това не го очаквах, определено. Я да видя. Ууу. Добре. Само, че имаме няколко неща, които трябва да доуправим. То, това... И ето тук. Сега няма да отбиваме номер. Трябва да стана яко. Добре. Готови сме. Продаваме това. Продаваме и това. И къщата ни е завършена на 100%. 99, да. Не съм взел едно кресло. И ще получа 29 000 долара за това. Нека видим преди и след ремонта. Уха. Добре, наистина е много по-добре. Холчето ми харесва изключително много. Е банята на първият етаж, кухнята. Тук мебелите бяха докарани все пак. Жалко за тревата, много ме яд още. И готово! Има още една супер модерна сграда, която мога да направя, но всичко зависи от вас, защото ако минем 10 000 лайка, ще го видите възможно най-скоро, така че не забравяйте да щупите лайк бутона, да се абонирате за канала, ако сте нови, и разбира се, да не забравяйте, че днес в 16:00 е първият стрим за тази година. Благодаря ви, че гледахте, бай-бай и до скоро!